Здравейте, приятели! Днес ще правим вулкан от кола. Нужните материали са кола, сладки ментови бомбони. Сега, отваряме леко колата да не я разбълникаме. Слагаме бомбоните. Дайте, аз ще сложа. Дръж колата. И сега заедно ще сложим тези бомбони. Тоест ти. Бедадна. Слагаме ги след 3, 2, 1. Юху! Да, още. Ами няма как защото... Не голяма работа. Повече ме. Може би няма да стане, но... Повече. Брат, бързо давай. Давай повече. Повече дай. Не, слагай. Давай ментови 2. Бързо. Не знам дали ще стане така, че... Няма да стане. Да, още бързо. Не мога. Знае всички се направи. Стига. После ще ядем. Бомбоново коло. Бум-бум. Не става, май. Не става. И няма да стане. И дайте палците нагоре, абонирайте се и дайте. И ако обичате, напишете коментар. А ако не обичате, не. Довиждане!